Ето това е много малка част от това, в което живее Красна Поляна. И Красна Поляна от един китен и прекрасен квартал на времето, в който изключително така добре се живееше, имаше инфраструктура, имаше нормален начин на живот, в момента се превръща в гето и е превърнато в гето. В Красна Поляна живеят над 60 000 души, тези над 5 000 души, не е ясно колко са от ромски происход, настанени в така наречените виетнамски общежития, малтретират и тормозат целият квартал. Кражби, побои, заплахи със саморазправа, обири, грабежи, какво да ви кажа друго, всяка вечер се горят гуми, въглища, това се диша в квартала, имаме право на някаква чиста околна среда, нищо от това, също никакви здравословни условия на живот наоколо нямаме, шум до Бога, когато има сватби, когато има някакви други мероприятия там и събития по 2-3 дена, не мисля, че се живее и ни упреква, че сме били заради изборите го правим това нещо, извиняйте, 27 години сме в изборна обстановка. Облагородяхме виетнамци, облагородяхме социално слаби, облагородяваме сега роми. Нали, не знам, вече мисля, че ни се изчерпаха възможностите да облагородиме кой или не от тук нататък. Ние сме против заселване на нови жители в виетнамските общежития. Виетнамските общежития са опасни за живота на тези хора, опасни са за хората, които живеят наоколо. Хората, които живеят вътре, са опасни за всички ни. Искаме да бъдат съборени, окончателни, а не както е новия проект, с изграждане на нови сгради. На същото място. В момента тече събарянето, те са общо 12 сгради, в момента тече на две сгради събарянето. И на тяхно място, по предварителна информация, това, което ни обяви кмета, иска да се строи наново дом за социално... Те не са слаби, ами по-скоро за жени и деца, приют, център за временно настаняване и... Нещо, което ще бъде абсолютно същото. Абсолютно същото ще бъде. Като ни назначат приют и дом за временно настаняване, общо взето ще ни настанят пак същите хора. Протестираме заради пешеходната алея между Дружба 1 и 2, която след 30 годишно успешно използване от всички жители на квартала, бе затворена без всякакво предупреждение и без никакво обсъждане с жителите. Проблемът е, че от Дружба 2 към Дружба 1 и обратно не може да се преминава в момента, трябва да се заобикаля, трябва рисково да се пресича булевард Цветан Лазаров, за да може от втората част да се стигне до първата и обратно. Освен това ние не може да отиваме и до голям хипермаркет в района, хората са принудени да обикалят около 800 метра и неправилно да пресичат. Тази връзка беше прекъсната, а се ползваше успешно и това е най-прекият път повече от 30 години. Собственика на сградата, докато правеше сградата, беше оставил пътеката отворена, явно за да не му спреме строежа. В началото на декември затвори тази пътека, ние останахме без достъп. Той обеща, когато видя, че ние излизаме на протест, обеща, че ще отвори. Трябваше да отвори на 20 декември. Ние си пазиме бележката с неговото обещание. Той не отвори тази пътека и ние на 21 декември миналата година осъществихме първия протест и от тогава до сега минаха 6 протеста.